Ой, бай, Георги! Бай, Жорко! Бре! Ако искате да научите мъдри мисли нещо, седате с бай Георги и си номер едно. Възразите му да ни говорим. Майстор. Бре! Че види като орел види, като орел. Вика, мани тая ръка, вика, не се виждам. Ако искате да ви вари живота хубаво, съберете с хубави хора и хубави приказки и правете добро. И усмивките. Най-важното, както грамзата му един мой приятел каза, никога няма връщаме времето, каза назад. Само напред. Ай!